Призивът на първите ученици, Йоан 1, 3-5-5-1. Скъпи братя и сестри, днешният текст ни разкрива първите стъпки на учениците към Исус Христос в момента, в който те са повикани, за да последват Божия Син. Това не е просто исторически разказ, а живо послание към всеки от нас. Йоан Кръстител посочва Христос и казва: „Ето Агнецът Божий“. Тези думи резонират в сърцата на учениците, които оставят всичко и тръгват след Него. Какво означава това за нас днес? Ние също сме повикани да разпознаем Божия Агнец, този, който носи нашите грехове и ни води към спасение. Когато учениците попитаха Исус: „Къде живееш?“, Той отговори с поканата: „Елате и ще видите“. Христос винаги отваря вратите на своя дом и ни кани да го следваме. Той не ни дава празни обещания, а ни предлага да преживеем истинската радост от близостта с Бога. Един от учениците, Андрей, веднага отиде и доведе брат си Симон. Той му каза: „Намери в ме Месията“. Това ни напомня, че когато срещнем Христос, нашето сърце трябва да бъде изпълнено с желание да споделим тази радост с другите. Нашата вяра не може да остане скрита, тя трябва да бъде светлина за света. Филип също повика Натанаил, който първоначално се съмняваше, може ли нещо добро да излезе от Назарет, но когато Исус му разкри неговата истина, Натанаил извика: „Ти си Божият син“. Това е послание към всички нас да преодолеем съмненията си и да се доверим на Христос. Христос ни обещава, че ще видим небето отворено и ангелите да се възкачват и слизат върху човешкия син. Това е обещанието за нашата вечна надежда, че вярата ни в Христос ще ни отвори пътя към небесното царство. Скъпи брати и сестри, днес Христос също ни кани: „Елате и ще видите“. Този призив е отправен към сърцето на всеки от нас. Нека отговорим с искрено сърце, да оставим нашите съмнения и да го следваме с вяра. Нека Христовата любов да разцъфне в сърцата ви и мирът да бъде ваш спътник. До нови срещи, поздравявам ви с любов и благославям вашия ден.